Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петю Мартинов ни връща назад в годините и пита каква е причината след два успешни сезона, след две титли, Фернандо Алонсо да напусне Рено и да се насочи към Макларен през 2007 година. Значи в списанието ни от тези години сме описали много подробно цялата ситуация, развитието на взаимоотношенията на Фернандо Алонсо с Рон Денис и факта, че всъщност Фернандо приема да стане пилот на Макларен през 2007 година, след спечелената титла през 2005 година. И на подиума в Япония, те след това говорят и така нататък. Причината за това да напусне Рено и да отиде в Макларен е, че Макларен беше един от двата топ отбора в тези години, с много по-голям потенциал, с много повече възможности от Рено и за него това беше стъпка категорично напред, нагоре в кариерата му. Всички прогнози бяха, че едва ли не Фернандо и Макларен през 2007 година ще преминат като на парад и може би това щеше да се случи, ако не беше Льюис Хамилтън, нали, като втори пилот. Така че това са неща, които са част от историята, отношенията им бяха съвсем различни в началото и това, което сега се дава като пример, примерно за работата на Льюис тази година с Мерцедес, в някаква степен е свързано именно с този успех, който Фернандо и Рено постигнаха през 2006 година, знайки, че Фернандо отива в Макларен през 2007, но пак не може да се направи пълен паралел между двете ситуации, защото Рено беше ръководен от Бриаторе, менеджера на Фернандо. Целият отбор беше по един съвсем различен начин изграден около Фернандо, докато при Мерцедес в настоящата ситуация картината не е тази. Напротив, Ръсъл има бъдеще в отбора. По друг начин се разглежда всичко, което правят двамата в настоящия световен шампионат. Картината е доста различна по отношение на, как да кажа, на това, което се е случило в предходните две години. Нали? При Фернандо това беше успех, успех, успех. Сега нещата са доста, доста различни и причината наистина Фернандо да се раздели с Рено беше, че той отива на по-добро място, в по-силен отбор, с наистина очаквания за нещо много голямо. Едно от последните неща, които действително беше така, мисля, наскоро ми попадна, беше въпрос, който Фернандо тогава изпраща към Рон Денис, когато разбира, че негов съотборник ще бъде дебютанта Льюис Хамилтън. Ти наистина ли искаш да спечелим и титлата при конструкторите? Защото по-скоро се очакваше, че Педро Де Ла Роса ще вземе мястото до Фернандо, което ако беше станал, нали, отбора щеше да бъде категорично изграден около Алонсо и нещата щяха да са, може би, различни. Но така или иначе нещата се случиха така, както се случиха. Хамилтън беше изключително бърз, супер подготвен. Знаете за възникналото напрежение между тях и оттам насетне 2007 година приключи всъщност злощастно и за Алонсо, и за Макларен в някаква степен. Така че това беше причината, но категорично и той, Бриаторе, дори Бриаторе, имайки много опънати отношения, винаги Бриаторе с Рон Денис, не беше особено съгласен с този трансфер, но Фернандо го искаше, каза как това е отбор, къде тя да отиде и така. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.